Прайде. Ало. Ето тук. Halo. Jasno je, baš Joran. You Pride. Go kill me. Okay, guys? Аре бе, човек, това оттам бе, ма. Що не изсипа, бе, брат? Мако. Аз не знам за какво фърлихме 30 молотов килт. И аз 5 пъти пинкнах от ясната страна. Кочи с гъба, бе. Това е Джор. Джор, Так. куни, Опа, опа. Без оптика. Без оптика. 3 секунди без оптика. Един бомбич. Дай го без оптика. Браво, бе. Това за YouTube. За ютуба. Ама е.